някъде бяха разбрали, че аз кандидатствам в НАТФИС. За тях това е нали, изцяло ново, много интересно, любопитно как се кандидатства, какви са кръговете, изпитите и така нататък. И аз започвам, разбира се, защита на дипломата си работа по стандартния начин. Ами е, моята диплома работа е озаглавена Еди Какси, сега ще ви разкажа в резюме за нея и така и така. И те казват, не, това няма значение, това е ясно, че го знаеш. Тук си бил 4-5 години, така че я кажи за НАТФИС, какви са изпитите, как се влиза там, трудно ли е. Васил Василев тук при нас беше и той беше наш ученик, ние му писахме добри оценки, въпреки че в някои предмети не беше толкова силен, но го видяхме, че е много талантлив и му помагахме да върви напред. Ощрили се го по този начин и тебе. Да, и цялата ми защита на Николаевата беше разказ на това, защото аз бях на кандидат студентски и такива подготвителни курсове при Румен Рачев, вече професор, да е жив и здрав. И ме разпитваха какво представлява. Тя беше много, много интересно. Забравихме електротехниката тотално на този изпит. Не те ли накараха нещо да им изиграеш? Ми не си спомням, но мисля, че ме накараха някакви неща и се смяха от сърце. Да. И след това, наистина, кандидатствах вече, но изпитите в Ново Български бяха по-рано, отколкото в НАТФИС. Приехаме там пеене, аз се записах и след това бяха изпитите в НАТФИС.